Първо човек трябва да се научи да живее малко по-скромно, да разбере, че има хора на света, които живеят с супер по-малко пари и са много по-щастливи от нас, защото тук цялата там материална база, която има, тя ни обременява и ни прави супер зависими. Здравейте, аз съм селектор Lazy Face, отново е петък след обед и вие сте с поредният полет на Jamaica Air Force в ефира на extradio.net. Днешното предаване ще бъде посветено на българската реги сцена, така че започваме. Сможна? Дай пак. Sweet Bulgaria, body to body, galang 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 with the brass section. Jamaica Air Force, Bulgarian radio source. We not do it for applause. Our cause is to make you not shine like it does. Jamaica Air Force, Bulgarian radio source. We not do it for applause. Just want to see a joyful Balkan, you lovely like Carol. Lazy face. Започва регито в България. Не знам, това може би гледните точки са много. Ако трябва по старшинство, първо Сашо да си каже. Добре, нека Сашо си каже. В смисъл, нали, така нали, англоговорящо реге, може би е започнало с нашата група, въпреки че и Джами е правил някакви партита рага, както ти спомена. Според мен в българската New Wave сцена най-много се отсеща. Да, нека да върси някакво начало на реги сцена. Ама там има дискотека, бе, стига. Добре. We can out. Hey! Jamaica, Jamaica, oh, Jamaica, yeah. Аз така или иначе започнах да слушам рок музика в началото, но в един по-късен момент регито за мен беше някакво диско такова нещо, което се пуска, между другото, в дискотеките някое друго реги парченце, за да привнесе такъв един южен привкус на партито. Когато започнахме да свириме ска, имаше хора, които идваха от медиите и журналисти, питаха какво е това ска, нали? В смисъл такъв, после започна, така или иначе получи някаква популярност, защото Уикеда стана популярна. Ние не сме го търсили нарочно. И така или иначе ска, регито, денсхол винаги са били музика на неправданите. Българин е измислил компютъра, верно, да бе и чедър също. Тук се раждат най-добрите домати и чушки, най-красивите жени, мъжете с най-големи пишки. Спинянски боб на котлона тихо къкари, в петък ще разберем за най-великите ни българи. Първи, чакай малко да сметна, отворете най-сетете си досиета, но кой съм аз, акъл? Ако искаш да живееш живота си добре, може да го направиш независимо от обстоятелствата, от това къде ти се е случило да се родиш. И не винаги асфалтираните улици и плочките означават чистота. Мисъл, духовна чистота. Аз затова си мисля, че усещанията между българската
аудитория и ямайската са много близки. Положението тук е някакво подобно. Бабилон, както казват хората. Знам, че съм просто винче в машината, а мечтаех да бъда поет. Мечтаех в пустинята да ида, да стана аскет. Мечтаех стихове да пиша и прочие. А ето ме сега в панелните гета, лутам се в града, лупен пролетарят, чужденецът пътуващ от никъде за никъде, родих се, консумирам. Но няма да се дам, ой, но няма... Да, може да се каже, че регето всъщност дърпа музиката напред, особено андерграунда. Регето е постер на световната музика, по-скоро на българската само. Аз лично предпочитам 70-талското реге. 100% рутс реге до дъното. Търсиме точно това звучене. 70-тарското, старо олдскул звучене, както едно време са записвали в студията всичко с един микрофон. И така и ние сега се опитваме да си развалиме записите, да ги записваме на много канали и после ги скапваме. Така, честно, аз не се смятам за растер или нещо подобно. Споделям идеите, в които са заложени в растафарианството, които се препокриват с християнството, естествено, аз съм християнин. Ако можеш да изкарваш пари, изкарвай навсякъде, що в България. Ходи, свири, развивай се. Сцената не е затворена само в България. В България специално, пак ще се върнем тук, всичко, музиканта си е всичко, той си е менеджер, той си е такова. Той си търси участие, той си прави записите, той си прави клиповете. Аз напускам работа, почвам да се занимавам с музика. Бисо живее от 20 години в България и дойде момента, в който да се запознаем и ние с него. Явно защото се оказа, че преди нас всички останали го познават. Forcing fear and dictation, realism. Oh no, our way is a job education, meditation to change our future. It's our. Растема за мен е човек, който прави добро, стреми се да бъде позитивен, стреми се да бъде нелицемерен и да се лиши от излишните качества, които хората притежават, като егоизъм, завист. Тоест Растафари за мен не е нещо, не е отделна религия, по-скоро дори напротив, тя събира всичко в едно. И аз не взимам пример само от Растафари, взимам пример от християнството, от будизма, от всякъде, където намеря нещо, което е подходящо за мен. Петър Дънов също много. Дъновизма е едно велико учение за мен. Първо слушах хип-хоп и така покрай мои приятели от квартала чух първо Сизо Калонджи, Боб Марли и така усетих, че тази музика е по-подходяща за мен, че най-вече това, което ме грабна е по-смирената вибрация. Опитвам се напоследък да правя колкото се може да обхвана колкото се може по-голям периметър, т.е. това правя напоследък и повече денсхол. Let me hear you sound it, selector. Wanna make me hear you sound it, my girl. Jiggle up your body, no. And make me see you bounce it. You a wine so good even in a depressed them announce it. We love it when my name you are pronounce it. Make them know say you're proud of your daddy. Shout it. И наистина, ако пеехме на български, нямаше да излизаме в чужбина. Но се оказа, че ми е много удобно да пея на български, много приятно. Малко сигурно много по-трудно пиша текстовете. И до сега съм го правил само 2-3 пъти и определено не ми се отдава така добре както на английски. Не трябва хората да си мислят, че се правиме на не българи за това, че пееме на английски. Дори напротив, ние пееме и за България в песните си. Много хора възприемат реге музиката като просто весело и забавна музика, която е подходяща за партия или за плаш, но всъщност тя е нещо много повече от това. И това е, което ние се опитваме да промотираме, т.е. социалната гледна точка и да се обърне внимание на това, което се случва в света.
you don't pretend, yo, hey. But me see enough of them a move too silly, act too silly and talk too silly, yo. Them never did a feel it really, they don't know with what them are dealing. None of them are weird the dread, but them not live like dread. Them fuss and fight and fret. Me tell you no life over that. Yeah, man, I saw it go. Искам хората да са по-цветни, по-шарени. I tell you coulda never be friend, hey. But what do them, coming up around, try mix and blame, hey. But what do them, dirty heathen. I tell you. Раста културата в България. Ами, много ми се иска тя да е истинска и чиста. Не може да си вълк в овча кожа, не може да имаш дредове и да говориш за убийства, за насилие, за тройки и някакви такива извращения. Нещо много специално. I want to be a prefix. Tell them star. Yes, Mr. Champion, take up iron in a combination. You never know, say. Stories in the say. What do them? Coming up around, champion, something. И този звук е това, което спасява хората от мизерията. За мен Бабилон е една концепция, също както е и Заян. Това е една метафора по-скоро. Вавилонската империя, Вавилонската кула, как човека забравя, че има по-силна висша сила от него и се опитва да достигне небесата. Раста за мен е истинският наследник на цар Давид и на цар Соломон. И ако някой може да се нарече потомък на тази линия, това е Растафари. The 62-year-old Lion of Judah gets a hearty reception from the crowds lining the streets of the Yugoslav capital. It's announced that a goodwill visit aimed at strengthening economic and cultural bonds brings Ethiopia's Emperor Haile Selassie to Yugoslavia. A lot of black people we have now in Yugoslavia, most of them came through Tito because he had like a good connection with Selassie. And every bassline that I flow through with pain. Well, me personally was the common thing about Jamaica and Balkan with probably mafia. Balkans is mafia, definitely, yeah. That's why we're famous in the world. Not Balkans High Five, Balkan region. Not so sure about the mentality. I think it has a little bit, but mostly like this mafia style, I think it is in Italy, maybe you can see it somewhere in Jamaica. Right. And, but I don't wanna, that now it looks like I'm saying that Jamaica is mafia land, okay, so. Може neko drugo pitanje. Ямайците нямали достатъчно пари да си позволят да ходят на концерти на живи банди и затова поради тази причина произлиза саунд системата и започват да се правят партита с огромни колони 4, 5, 6 киловата, като слагат ефтини входове за партитата и така бедните хора могат да се насладят на музиката. Аз аналого го правя на ямайците с циганите. В смисъл на тях партито им е в кръвта. Както е на циганите, човек. В смисъл или ромите сега. Да не звучи обидно, но то все там. Музиката, както всеки стил музика произлиза от Ямайка. Смисъл, аз така ги виждам нещата. И то става погрешка. Мисъл, в едно студио, тон режисьора, когато, така да го наречем модерно, като експортва трака, забравя да сложи вокалите, че то им харесва. 1, 2, 3, 4. Ало, мамо, сега снимат за някакъв филм тук. Ай, обади ми се след 20 минути.
Кърджали няма реге сцена, няма и дъб сцена. Имам малко джаз сцена. И имам един съсед полицай. Той работи в НСБО. И той ми даде някакви дискове с музика, където имаше 2 албума на Боб Марли. Единият беше Satisfy My Soul, а другия албум беше Exodus. И викам, това е моята музика. Поредните ни гости вече са в студиото. Група БГЗ завладя студиото Разирок. Здравейте, добър ден! Добър ден! Здрасти! Вие слушате БГЗ по радио Зирок. Реге в нашата празнична седмица. Айде! Разкажете вие нещо повече за новия албум всъщност. Дано да стане поне толкова исторически, колкото беше създаването му. Колко се изпи докато го направихте? Не, по-скоро проблеми имаше много, големи, сериозни. Това е българският хип-хоп! Да! Честит рожден ден! Братче! Доскоро нямаше и няма да е медия. Не, ние нямаме... Някаква медия, дори както MTV си има MTV2, преди имаше MM, нещо се случваше, хората се научаваха някакви неща от някъде и дори от телевизора. Сега в момента няма място, на което можеш да чуеш абсолютно всичко за малко по некомерциалните неща в тази държава. Защото това, което и ние и те правиме, всъщност се базира яко на клишета. Специално аз искам да се подхожда по-индивидуално към
самите, примерно да се интересуват хората от артистите, какво иска да кажат те, а не винаги да се набиват, защо тази коса, ама къпеш ли, ама как я направи, ама какви неща пушиш. Просто реге музиката много е еволюирала в течение на годините и чисто географски погледнато е много различна, примерно. Тук е различна от Ямайка или на Вирджинските острови. Клишетата са различни. Това лято всички хора говорят как българската музика, забележете, българската музика победи чалгата. Че де-факто е имало супер много събития, наситеност от концерти, фокусът е бил върху българските готини, нови и интересни групи, което за регето си важи според мен от всякъде. Идеята ни за това да се съберем беше, че ние винаги сме се кефили на някакви такива по-скалтерски работи, нали, може би като тинейджери в тутонерата сме попадали, те по-скоро специално за мен, предполагам и за теб, те майските изпълнители са били може би на второ място след спешилси и селектори и такива работи. Докато хора като знам, че Зафата горе-долу се опитва да живее от това и така нататък, докато вие го приемате като мисия и като хоби едновременно. Мисля, искам от това да се издържам. Живея в свят, където дедви като икеда сиренето не е без пари. Мисля, ако искаш да изкараш пари, трябва да го гледаш като бизнесмен, то не е само да отделиш цялото си време на това, което се кефиш и да го правиш. Абсолютно, абсолютно. Не мога да кажа, че изпълнявам нещата, за които пея. В смисъл, опитвам се правя максималното, обаче съм пак вкаран в някакви рамки, че трябва да оцелявам, брат. Трябва да си платя сметките и така нататък. Опитвам се да намеря някакъв баланс. Защо не пееш за това? Пея. За това, което наистина ти се случи. Пея. It's not easy, my friend. What a rocky road. Just trying to meet the end. Why is it so hard, my friend? In this your life so unjust. How could you know whom to trust? A system covered with rust. Reach Mount Zion is a must. But if you never know how to get by, get to know yourself. В България, общо взето, за съжаление, няма достатъчно публика за който и да е underground стил, поне според мен. Докато в Европа, примерно в една Германия, в една Швеция, може да има страшно много публика, както за джаз музика, така и за реге. Minimum stress, maximum bliss, optimum sweetness, impression express. Minimum stress, maximum bliss, optimum sweetness, impression express. Minimum stress, maximum bliss, optimum sweetness, impression express. Minimum stress, maximum. Това си е предизвикателство да се пее на български, особено в реге стил. Това, което е реге музиката като усещане, си го има, независимо дали я има раста идеологията вътре в самия текст. Вавилон може да бъде всичко, това е символ. Може да бъде абсолютно всичко, което те спира да бъдеш свободен, както разбираш свободата. Ако хората вярват в това нещо, което идва от регето като идеология, като послание, нека да е поп култура и поп музика от всяка.
Ние искаме да правим някакви неща, които да са разбираеми за тия, които ни слушат евентуално. Търновската реге сцена първа се развива. Мисля, че сме основоположници, ако си говорим за реге сцена. Заедно с Хил Холмис, част от които са Сенсей, Герата, Систъра. Наскоро и Денио беше при нас. Society with no morality. Up in the hills we are go chant them down. Bongo Rasta say that it's so peaceful. Единствено и само гласност ни е нужна на този етап. А за финанси няма да говорим на това. Нямаме нужда от тях. Връзката ни е дълбока, да, смисъл с Babylon. Мисля, че ще сме обвързани цял живот. Мисля, че сме заели добри позиции в Underground средите вече и посланието винаги остава позитивно, оптимистично. Ill politicians them can't control we. How we defend this Selassie crown. I am from this city living in a mind captivity. Not for them enough now, suffer and starving from this world conspiracy. Now it's time to break up the chain. Yes, God, we need from... Може да започне с някакви малки неща, които първо те отделят от модела на свръхконсуматора, който е перфектната мишена на Babylon. В момента разни банкери и всякакви такива корпорации и фамилии се възползват от това състояние на нещата, за да го има този дисбаланс в ресурсите и в възможностите. Шепа хора контролират над 90% от всички ресурси световни, докато масата хора са на ръба на оцеляването. Те са имали много различни имена, като политически системи, устройство и така нататък, но винаги целта и движещата сила е била човешката алчност и стремежа му към власт. Конкретно за системата, тя малко или много е в главата на всеки един от нас. Аз имам един върс за това. Love life, live right, fight the system in your mind and outside, don't lose your sight. Praise the Most High Jah, thanks and blessing for evermore. Celebrating the moment, yeah. Gather on, gather on, gather on now. Българите, примерно, са на границата между две коренно различни цивилизации и начин на мислене. Ние искаме да се сравняваме с хората на Запад, бидейки хора повече от изтока. И винаги гледаме те, които са по-добре от нас и не се знаем, че по мое мнение 80% от населението живеят много по-зле от нас. Точно 2012 е времето, когато трябва да се дигнем едно ниво нагоре, която е сърдечната чакра, която е свързана с любовта и с страданието. В смисъл, но в позитивния смисъл, защото някои хора, примерно, не обичат, ами изпитват някакво такова желание да се грижат за нещо, но това е някакси пак от егоистична гледна точка, защото те, нали, по този начин се поставят над обекта на грижата. The only solution is love. It is the real revolution that you come from above. Spread the message now all over. Hear me telling you, say now your love. No matter where them saying, give by your love. No care for where you're paying now, save on your soul. One and all is the love, this your one. 10 години по-късно аз се радвам, че отново всички сме заедно и не сме сами. Този път сме повече и по-силни.
имаме собствени български артисти, което е било наша цел винаги с идеята, с която сме започнали. Един ден да има българска сцена, български селектори, български посланици на реге и раста културата, и това вече 10 години по-късно е факт. Имаме си слънце, имаме море. Всички казват, о, тук у вас много добре. Ей, как да не, но сме будали. Ако реге се запее, тук валута ще вали. Реге, реге, българско реге, хубаво реге, реге, беге. Реге, реге, българско реге, хубаво реге, реге, беге. Не сме островна държава, но какво това? Цял народ ги забавлява срещу $2. А аз пък в крайна сметка, понеже съм ерген, ще си търся шведката да пее с мен. Реге, реге, българско реге, хубаво реге, реге, беге. Реге, реге, българско реге, хубаво реге, реге, беге. Защо ви е Ямайка, бе, елате у нас? Тук всяка хазайка, като истинска майка, ще се грижи за вас, ще се грижи за вас. Реге, реге, българско реге, хубаво реге, реге, беге. Реге, реге, българско реге, хубаво реге, реге, беге. Имаме си слънце, имаме море. Всички казват, о, тук у вас голямо джамборе. Как да не, Боже, но сме будали.